Подобряват материалната база на професионална гимназия Шандор Печов и в Разград. Това съобщи днес министъра на образованието Красимир Вълчев по време на посещение в училището. Той беше придружен от областния управител Гюнай Хюсмен и народния представител Десислава Атанасова. Министър Вълчев изрази задоволството си от това, че гимназията, известна като механотехникума, е вече с национален статут. Има доста неща, които трябва да се модернизират, иначе училището като цяло изглежда добре. Както всяко училище има нужда от модернизиране. Най-важни са обаче учителите. Учебна производствената база има нужда от модернизиране. Иначе по проект, който финансира средства от Европейския съюз, се модернизира част от материалната база. Красимир Вълчев беше впечатлен от оборудването в гимназията по специалност възобновяеми енергийни източници. Училището разполага с две мини фотоволтаични централи. И имаме една хибридна фотоволтаична и ветрогенераторна централа, която зарежда тези акумулатори. Всяка една от тия централи зарежда определена група акумулатори. Даже и тук, ако погледнете в момента, ето тая лампа, която мига, това означава, че ако излезем навънка, ветрогенератора, който е тук отгоре, в момента работи и зарежда напрежение, което ето тук се индицира, около 20 и няколко волта, най-точно сочилата, около 24. По време на посещението си в Разград, министър Вълчев се срещна с директори в системата на предучилищното и училищното образование, синдикалисти и представители на местната власт.